Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес е Велика събота и ще направя за вас козунаци по два начина. С месене в машина и месене на ръка. Изгледайте видеото до край, за да видите точния начин на приготвяне. Тук имам пресято брашно. В купичката имам прясно мляко, мая и захар. Ето, маята вече се е активирала и започвам да изсипвам в брашното. Вижте ли, че е активирана. Разбърквам. Разбърквам си яйцата. Сега си изсипвам яйцата. Разбърквам ги. Сега добавям част от мазнината. Отново разбърквам. Сега си слагам малко солчица на покрая на брашното, защото маята и солта много не се обичат. И продължавам да меся. Сега прехвърлих тестото в кошничката на хлебопекарната и ще го включа на програма за паста веднъж. След това още няколко пъти, но изгледайте видеото до край. Сипвам още мазнина и го включвам втори път на програма паста. Добавям трети път мазнината и вече включвам на програма тесто с втасване. Тестото ми е втасало. Слагам си малко мазнина на повърхността, където ще го разстеля и го изваждам. Ето. Разделям си тестото на 3 части и да започвам. И си слагам лукума по протежение на тестото. И сега ги затварям. И сега започвам да ги плета. И така оплетен си го завивам, след което го прехвърлям в формичката. И го оставям да втасва на топло. Ето го втасалото тесто от хлебопекарната. Сега си намазвам повърхността и го изсипвам. Се разделих тестото на 3 части и сега ще си го оформя. Ето, разпределих си ги 3 части от тестото и сега ще сложа малко капки шоколад. Затварям. И започвам да плета. Разбивам си жълтък. Добавям малко мляко. И малко зехтин. Отново разбърквам. Ето виждате, козунакът ми втаса. Удвои обема си. И сега с една четчица ще го намажа. Слагам малко в захарта от сместа мляко, яйце и мазнина и разбърквам, за да си направя мокра захар. Сега слагам от нея по повърхността на тестото. С другия козунак ще постъпя по друг начин. Ще го намажа с белтък. Разбивам си белтъка. Добавям мляко
разбърквам и добавям отново малко мазнина. Ето козунакът, или т.е. тестото е втасало. Намазвам го с белтък, малко мляко и малко мазнина. Пръсвам го и него с мокра захар и го слагам във фурната. Приятели, това е моят козунак, замесен в машина, след това втасал отделно на стайна температура и намазан с белтък, мляко и мазнина. Светли Христови празници за всички вас и до нови срещи! Ако ви е харесало видеото, споделете го с ваши приятели, направете тези вкусни козунаци за вашите близки. Бъдете здрави!